Здравейте, казвам се Георги Якимов от Tinted by Georgie. Повечето хора ме имат, някои ме нямат, знаят, някои не ме знаят. Карам една Шкода Octavia 1.8 Turbo. Сега сме се вкарали в едни филми да правим едни проекти тук с нея, както може да видите. Защото се стигна до този филм, след като това ни е мотора първия, моя си. Този съм го карал 200 хиляди. Къде 200 бе? Повече. Не, 200 имам минути на него. 200 хиляди. След много тунинг, много бой, реши да си ходи и попи вода. И попи вода, сложи му хикс сега. Попи вода. И сега купихме чисто нов мотор. Това е нов мотор от Golf 4 AGL. Същия реално като моя. Просто е друг. По принцип главната цел беше да не го правиме. Смисъл с хард тунинг. Обаче обстоятелствата станаха по този начин, че нямаше как, защото като го сложихме в Шкодата, при първото палене 5 минути работеше като хората, без да чука, без нищо, в смисъл нямаше никакви ядове. Обаче при подаване на първото, на най-малко газ, като барнахме, започна да чука вътре много силно и много яко. И просто нямаше как да оставим това по този начин и решихме, че ще се разглабя и ще се прави с ковани части. Дай сега тук, говори за това. За М75 електроника. Тази я взехме от Шкода Octavia, същата като моята, само че фейсова. Която разликата с моята е, че педала е L, дросела е L, няма жило, защото моята е с жило. Ето тук има едно такова, къде е с жило. Педала, да, си има тук датчик ли е това? Какво е това? Датчик някакъв, който е L, нали? Ние взехме цялата стойка, защото не сме сигурни дали ни трябва само тази част или цялата стойка, затова взехме цялата стойка. Да, едно цяло е смисъл това. Електрониката новата също е с по-новите бобини. Тези. Инсталацията, да видят хората. Да. Инсталацията сме срезали до тук, където реално това са кабелите, които ще ги свържеме с нашата. Те всичките тук кабеляци. Ще ги свържеме. На нашата се реже тук и се свърза към тази. Това са всички букси, мукси, какво има всичко тук. Да, тези са... Какво беха това? Машинките, да. Едната ти е за спирачката, другата ти е за съединителя. Друго. Така. Ще аз почта така. Минахме от там, нали? Да. Така. Евентуално вече тук чакай са дросовите. Това е по принцип е фейсовия дросъл, който е L. Нали? Мислехме него даже да слагаме. Но така и така ще гоним някакви сили, които ще видим дали ще бутнеме. Ще слагаме VR6 дросел от 2.8 Golf, нали? Да. От Golf 2.8, който е доста по-голям, даже чакай само да видят. Да снимам. Стой, сега ще включиме да измериме даже каква е разликата. Как се занулява? Добре. Така. Каква е разликата между... Така. Оригиналният е 59, кажа рече. 59 мм. VR6 дросела. Чакай сега. Така ли трябва да се мери? Е 68. Което е много разлика даже. Някои хора ни казаха, че с този дросъл ще е малко по-лагава. В смисъл, при даване на газ, секунда-две ще има лаг. Колко е верно, не мога да кажа, защото още не сме. Да, не сме го сложили още. Ще видим, те първа се вкарваме във филмите. Има някои хора, които ще гледат това видео, може би, които са минали през тия филми. Но ние те първа ще влизаме във филма.
така че ще видим какво ще се случи. Сега на първо четене, сега само да върна уреда, на първо четене, други ден, в понеделник на 8, се кара блока вала главата, биелите и АДР вала, които ще се прегледат, измерят, шлайфът ако е нужно. И след това ни ги връщат и ние сглавяме всичките части. Мотора се сглавя целия. Първо палене, ще има видео, ще видим дали ще пали, защото има и шанс да не пали. Ама надяваме се, че ще пали, че е да таковаме, да. Първо палене, след това, след като запали, ще го докараме тук да слагаме инсталацията, която виждате тук, целата, и там ще има видео и ще е доста филм, със сигурност. Защото тези кабели трябва да се видят, да се вържат. Абе, ще си има филм много. Отделно видео, да, ще има за това. След това вече, какъв сет ще има Шкодата? Това може би доста хора се чудат. Сета за сега, който мислиме да сложиме за тази сила. За сега съм се спрял на 3076 на Гарет. С топла час се чуда дали на 63 или 82. Това вече ще го видим, не мога да кажа със сигурност. Може би 63, защото 82 ще е доста лагава, ще тръгва след 4500, не казвам 5000. Ще тръгва, а с 63 ще е малко по-бързичка, нали, по-ранна. Но ще го видим това. Кулер ще взимаме 600 на 300 на 76. Пътища вече си имаме на 63. Те ги имаме, просто трябва да се допипат работите. Генерацията, която сега имаме е на 63 цялостна. Обаче ни е малка за тази сила и цялата ще се изхвърли. И ще се прави нова, която ще е на 76 цялостно и се чуиме за пайп дали я слагаме на 89. Много хора казват, че не трябва пайп на 89, но аз мисля, че колко си е по-едро фито, друго е. И така, общо взето, интейк ще слагаме на 100 фи или някъде там около 100 фи ще е интейка. Дебитомера мислиме да го махаме, ще слагаме мап сензор, който даже трябва да вземе. Мап сензор. Да, интейк даже трябва да вземе, защото сме изумили. И какво трябваше да вземе? Сетих се, още нещо. Да вземе обтегач, да, него го нямаме, но ще ни трябва за тази сила също. Единствено се чудихме за тия клапани. Ни ги пофалиха доста, сръбска фирма. Обаче не сме сигурни дали са плътни. Но мислиме да пробваме този риск. Да ги сложим като за плътни клапани. Биелките по принцип и те не са от най-хубавите, ама ще свършат работа. Не се прави по този начин туник, но ние път ще го да видим, нали, как ще е. И ще се видим в другото видео вече, в което ще видите как ще го сгубиме мотора. Ето го. Тези два вала, даже единия се фърля, нали, се слага моя. Всичко ще се сложи ново в главата. Повдигачи, верига нова. Да, се знам какво друго има. Гарнитури, всичко там фото има, ще се сложи ново. Ще се сгуби мотора и при първото палене вече ще има видео, нали? Отделно за това. И така, общо взето ще е това. Ще се видим в другото видео.